Lasă să vorbim. Regăt eu de lipsie. Am chegat să mi sorri. Alkışlar geliyor evladım. Yavaş yavaş. Evet. Моля всички станете на крака. Всички станете на крака. И под вашите бурни аплодисменти да посрещнем нашите младоженци и техните кумове. Уважаеми младоженци, уважаеми гости, събрали сме се днес в този чудесен ресторант да изразите вашето желание да станете семейство. За да бъде сключен вашият брак е необходимо тук пред мен и пред вашите гости да изразите вашето взаимно желание за това. Вие, именем Мохамед, желаете ли да се омъжите за Бейтула? По-силно, че и там накрая никой не чу. Вие, Бейтула, желаете ли да се ожените за Еминем Мохамед? Да? И да попитаме уважаемите родители, кумове и гости, има ли някаква причина, поради която смятат, че този брак не трябва да се състои? Ако има, да я кажат сега или да замълчат завинаги. Няма такава причина, затова предлагам с подписите си да скрепите вашият брачен съюз. Първо болката, заповядай. Благодаря. След това е нашият младоженец. Уважаеми кумове, ако вярвате, че това семейство ще бъдат щастливи заедно, заповядайте да ги подкрепите и с вашите подписи. Първо кумата, заповядай. Благодаря. Сега е кума. На залата е много горчиво. Горчиво за нашите младоженци! Горчиво! Днес, 3 август 2015 година, град Добрич, в ресторант Ерка се сключи свещен съюз на любовта между Емине и Бейтула и те вече са семейство. Аплодисменти за тях! А сега, уважаеми младоженци, предлагам да сложите тези пръстени един на друг, символ на вашата любов. Пълката има форма на кръг, а както знаете, кръга няма начало и няма край. Нека и вашата любов бъде безкрайна. А сега ще помоля и майката на нашия
чаровен младоженец да дойде тук при нас и да разреже тази лента. Аплодисменти за майката. А сега, уважаеми младоженци, дойде ред за първата ви семейна наздравица. Вдигнете чашите за здраве, да бъде вечна младостта ви и нека в идните години да не угасва любовта ви. Уважаеми младоженци, на здравицата! На здравицата, уважаеми младоженци, се вдига по мой знак, който пръв изпие чашата до дъно, неговата дума ще тежи повече в това младо семейство. Готови ли сте? На здраве! Младоженеца бърза да пресуши чашата, за да тежи неговата дума повече в това младо семейство. А сега искам да попитам куме, как беше шампанското? Горчиво! Горчиво за нашите младоженци! Обаче, куме, нашият младоженец много бързо изпи чашата до дъно. Искам да го попитам и него как беше шампанското? Горчиво! Горчиво за кума и кумата! Мило семейство, за бъдещият ви съвместен живот искам да ви дам няколко съвета за достигане на златна сватба. Ако ме послушате добре, ако не, то ще се проличи. Еми не, помни, никога не спори с мъжа си, а направо започвай да плачеш. Ей това, важно и неотменно право на мъжа е да изкарва парите за вашия дом. А трудната и нелека задача на Емине да ги вземе за себе си и да ги изкараш. След като ви дадах и необходимите съвети, уважаеми кумове, днес вие сте едни от най-важните гости на това сватбено тържество. От днес нататък вие имате нелеката задача да помагате на това младо семейство. Уважаеми младоженци, почитайте и уважавайте кумовете си, ходете им редовно на гости, а също така и канете на гости във вашия дом. Уважаеми родители, споделям с вас радостта от задумяването на вашите деца. Обичайте ги както до сега и им помогнете да създадат едно здраво и сплотено семейство. А сега по една стара традиция дойде ред да захраним нашите младоженци с тази чудесна питка, която нашата красива булка Емилия в колко часа стана тази сутрин да я умесиш? В 5 часа е станала тази сутрин да я умеси. От хлеба майчин залък от чупете, че той с любов и радост е замесен. Да бъде вашата воля, запомнете, че двата рода ви посрещат с песен. И тази песен нека да ви води към свят добър, обсипан с мечти. Опитайте от майчината пита и в мир живейте чак до старини. А сега, за да спазим всички традиции, дойде ред да разчупим тази чудесна питка. Куме, помагай на булката с букета и чантата. Обърнете се с гръб един към друг, дигнете ръце и по мой знак отчупвате. Който отчупи по-голямото парче, той ще пълни хладилника във вашия дом. Чупите! Аплодисменти за Емине, която отчупи по-голямото парче от питката. Затова от днес нататък твоя грижата хладилника да бъде пълен, а кума и кумата ще контролират дали това е така. А сега, уважаеми младоженци, дойде най-сладкият момент в това сватбено тържество. Да хвърлям малко бонки на децата да се радват.
което момиченце хване най-много бомбонки и то ще е следващата булка. Уважаеми младоженци, сега дойде най-сладкият момент в това сватбено тържество. Разрязването на тази невероятно красива сватбена торта. Заповядайте. Колко момчета да има във вашия дом? Чухте ли? Колкото парчета отрежат, толкова момчета ще има в тяхния дом. Само очакваме ножа да дойде. Докато чакаме, за да не случаете, оркестър ще изсвири специално за една бавна песен, която... ето го ножа. Песента ще почака оркестъра. Заповядайте. Хващате ножа двамата с по една ръка. Така, вдигнете нагоре ръката, да я видят всички. Защото следващото поверие е, че на когото ръката е отгоре, пак той ще командва. Аплодисменти за Бентола, който за втори път командва, така че съжаляваме не, но неговата дома ще тежи много повече от твоята. Но ти пък ще пълниш хладилника. Започвайте да режете тази торта и да видим колко парчета ще отрежете от нея. Да видим баба и дядо колко внучета ще гледат. Едно парченце за едно момченце. Още едно парче. Две парчета за две момчета. Две ли станаха? Не виждам. Само две ли? Мама и тати искат още. Искате ли още? Искат още. Станаха три парчета. Да режат ли още? И това майка ти леко почна да се притеснява вече с три момчета. И сега да захраним нашата чаровна булка. Обаче първо захранихме комата. Сега да захраним и нашият младоженец. Да му е сладък живота заедно с теб. И младоженецът беше излъган, първо бе захранен комат. Да вземем да захраним нашите младоженци. Аплодисменти за комата, която се справи невероятно да захранише своя съпруг. Така да му е сладък живота. А сега, уважаеми младоженци, следващият музикален поздрав. Следващият танц е специално за вас от най-добрите
най-добрия оркестър, когото съм срещал в източна България. Metin Tayfa. Аплодисменти за оркестъра! Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her şey huzurlardan geçin. Çok şükür bir şükür seni bana veren yazmasın tek gönül sensiz kaderler. Ellerimiz bir, güllerimiz bir, vedalar denizlerin geldi sana. Bu şarkı kalbimin tek sahibine ömür. Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her şey huzurla yanar için. Çok şükür bir şükür seni bana veren yazmasın tek gönül sensiz kaderler. Ellerimiz bir, güllerimiz bir, vedalar denizlerin geldi sene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine ömrümü yanime gönülleşime. Bahar bana sensin gülüşünce melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Melekler nur açmış aşkın yüzüne. Evet, şimdi güzel bir oynaması gelsin. En yeni oynaması orkestrası San Diego.
uşak, ne güzel uşak. Kim bu uşak, çok güzel uşak. Kim bu uşak, ne güzel uşak. Oynamak